Това напълно реши проблемите ми в кухнята. Преди, когато готвите, водата капеше от капаците на тенджерите, лъжиците, шпатулите и клечките за хранене върху плута, правейки бъркотия. Водата капеше в тавата. Ако тавата се замърси, просто излейте водата и изплакнете. Широката и здрава основа е много удобна за употреба. Изработена е от сива въглеродна стомана и има елегантен външен вид. Преди нямаше къде да се поставят капаци на кухненския плот, когато се готви, така че горещо препоръчвам тази стойка за капаци на тенджери. Капаци на тенджери, лъжици и шпатули могат да се поставят върху нея по време на готвене, поддържайки плута чист. Разполага с 2 нива, за да побере капаци на тенджери с различни размери, без ограничение за размера. Можете дори да сушите прясно измита дъска за рязане върху нея. Тавата за отсеждане е подвижна за лесно почистване. Тази алуминиева стойка за капаци на тенджери е издръжлива. Ако готвите често у дома, наистина имате нужда от нея. Много хора не осъзнават колко практична е стойката за капаци на тенджери. Капаците за кухненски тенджери са толкова полезни. Преди, парата къпеше върху масата при готвене. Откакто използвам тази стойка за капаци на тенджери, държа тук както капаците, така и лъжиците. Когато готвя супа на пара, тя вече не капе. Тавата е много стабилна и е дълга 5 см, може да побере капаци на тенджери с различни размери, дори много големи. Пространството и ъгълът са перфектни, което я прави много удобна за достъп. Поставете капака, за да се отседи. Тавата улавя всяка капеща вода, поддържайки плута сух. Тя е подвижна за миене, изработена е от въглеродна стомана, естетически приятна и по-издръжлива. Стабилността й също отлична. Дори с 2 капака на тенджери върху нея, тя няма да се преобърне. Предната част може да побере и шпатула, удобна е и за държане на лъжици и клечки, докато готвите близо до печката. Много е практична за миене и отцеждане.